Село Мадара е разположено на 17 км източно от град Шумен. В него живеят около 1300 души, които всеки ден могат да се любуват на мадарския конник, националния символ на България. Каменният барелев издяла на 23 метра височина в отвесна скала до селото придава неповторим колорит на Мадара, която е част от 100 туристически обекта на България. Не заради него обаче наш екип посети селото. Въпреки глобалната известност, доскоро селото бе почти отрязано от света заради факта, че в него почти нямаше достъп до интернет. Или по-точно не беше на такова добро ниво, на което искаха живеещите в него. В тази ситуация на помощ се притече една от най-новите технологии WiMAX, благодарение на която село Мадара вече е част от глобалната мрежа. Достъп до интернет се осигурява от един от 5 лицензирани WiMAX оператора у нас – Nexcom България. Повече за самия проект чуйте от маркетинговия директор на компанията Иван Павлов. Проектът Мадара представлява свързване и осигуряване на високоскоростен интернет в село Мадара, където е световно известният символ на България, мадарския конник. Историята започна с един имейл, изпратен от жител на село Мадара, с молба да му осигурим високоскоростен интернет и по възможност телефонна линия в селото. Нямаше никаква друга техническа възможност. Ние решихме да изградим безжична свързаност между базовата ни станция в град Шумен и село Мадара. Изградихме тази свързаност, след което осигурихме и Wi-Fi покритие на селото. Благодарение на нашите усилия, в момента селото разполага с високоскоростен интернет. Благодарение на това и кампанията, подета за избор на национален символ на България. В момента общината разполага с интернет от нас. Училището в селото също ползва нашите услуги и с цел популяризиране на символа на България е изграден интернет сайт, в който са показани всички забележителности на селото. Улиците на селото носят полаха на древната му история, която обаче не пречи то да е част от света на интернет. Всъщност, благодарение на връзката си с мрежата, то вече може да стане още по-популярно в световен мащаб, а образованието в единственото училище в селото да бъде на много по-добро ниво. През 2009 година то ще отбележи своята 105-та годишнина, а как се отрази интернет на образователния процес, чуйте от директорката му Аксиния Стоилкова. Предимствата за образованието, които дава интернет, са и за учители, и за ученици. От една страна, учителите се показват в друга светлина, като технолози на учебния процес. Възможността им за по-висока квалификация чрез използване на по-добрите практики, които се предлагат чрез интернет. И от друга страна, учениците, които имат възможност да получат голям обем знания в различни области и за много кратко време. Доволни ли сте от връзката, която получавате? Доволни сме. Скоростта е много добра и поради тая причина смятаме да използваме възможността да доставят интернет и в компютърния кабинет, за който досега имахме друг доставчик, но получавахме некачествен интернет. И накрая решихме да ви запознаем с виновника за свързването на Мадара Неделчо Неделчев, който се е престрашил да се обърне към Nexcom с молба компанията да осигури трасе до селото, в което живее. Защо и как е станало това, чуйте от самия него. Преди това ползвах услугите на друг доставчик на интернет, но тъй като не бях доволен от техните услуги, реших да потърся друга алтернатива. Доволен ли сте от връзката? Да, много. Наистина при тях не се получават никакви сривове, няма загуби на пакети, както допреди това, така че нямам никакви оплаквания. За какво използвате интернет в момента? Основно за работа, комуникация с мои клиенти и естествено за забавление. Междувременно, Nexcom планира да свърже и още няколко български села с интернет. Кои са те, чуйте от Иван Павлов, който ще разкаже повече за плановете на компанията. Да, село Мадара беше един пилотен проект за нас. Видяхме, че нещата могат да се случат лесно и бързо. Хората са доволни от нашата реакция. В момента имаме подобен проект за осигуряване на свързаност за 44 села в община Тунджа. Това ще позволи
така да навлезне много по-бързо и лесно електронното правителство в тези общини. По същия начин работиме и за няколко населени места в околността около град Благоевград.